също богинята на победата. Моля, Викторе! Скъпи мотивисти, имам честта от името на всички привърженици на най-стария футболен клуб в България да благодаря на нашия собственик господин Цветан Василев. За изпълнителния директор Ангел Палийски. Пази, само Ботев, честито дошъл до Черно бижу и чакаме купите. Само Ботев. Моля, официалните гости.